На този етап Общината в Русе не може да отделя средства от бюджета си за ремонт на обекти, които не са нейна собственост. Става дума за укрепване на каменната ограда на военния клуб. Както вчера ви показахме в новините, на места структурата е силно компрометирана и дори наклонена заради пръста, която натиска оградата от вътрешната страна. Ние подавахме документи за прехвърляне на сградата да стане общинска собственост с единствената цел да може да се поддържа. За съжаление, и там в този момент не мога да кажа какво ще стане, тъй като трябва да има решение на Министерски съвет за прехвърляне и тогава евентуално общината да отделя средства за ремонт. От тук нататък единственият начин е управителят на комплекса да си кандидатства пред държавните институции и оттам да се отпусна средства.